А сега един колега от Бургас Асен, който е дошъл специално да уважи нашия митинг. Браво! Не само този, и предния път. Миналия месец на това място, на 12 март, тук бяхме 5000 души. След това затворихме Оров мост. BTV не отрази нищо от това, макар че бяха надлежно уведомени. Но пък знаете ли какво отразиха? Отразиха събиране на 30 човека в Голубене, които протестират срещу светофар. Тази седмица изпратихме прессъобщение до повечето медии в България с молба да публикуват на сайтовете си известие за този поход, за да могат да дойдат повече хора. Изпратихме над 1000 имейла до журналисти от малки и големи медии, от сайтове, сайченца и така нататък, каквото се сетите. Под 10 медии отразиха. Това какво означава? Че от сутрин до вечер могат да говорят за смърт и за война, но за мир и за живот не могат. Наполеон е казал, че тайната на успеха се състои в това да бъдеш ту много дързък, ту много предпазлив. Е как така нашите политици винаги, когато трябва да бъдат дръзки и смели, са предпазливи и мишкуват? Примерно, когато трябваше да се договарят предприсъединителните фондове, парите за фермерите, за ядрената ни енергетика и сега за тецовете, държаха се като мишки. А сега, когато на няколко стотин километра от нас се води пълномащабна война, същите тези мишки станаха ястреби, войнолюбци, които искат да гасят пожар с бензин. От сутрин до вечер ни занимават с ценности. Европейски ценности, общностни ценности, западни ценности, дори и източни ценности. А мирът де е ли ценност, питам аз. Пожарът на войната хвърли искри, които могат да подпалят и нашата черга. А подпали ли се нашата черга, всички тези приказки за ценности, за евроинтеграции, за съдебни реформи, за корупции, всичко това приключва. И както каза професор Иво Христов, подпали ли се чергата ни, това ще бъде четвърта и последна национална катастрофа за България. Всяко едно събиране тук, всеки един поход е гаранция срещу това, което ни подготвят. Затова нека излизаме повече. Нека покажем и на следващия 21 май, много е важно да го запомните, на 21 май ще бъдем не 10 000, 20 000, да покажем, че има хора, които разбират какво се случва и ще покажем отпор. Аз ви благодаря най-чисто сърдечно, от сърце, на всеки един от вас, който е тук, защото това е истински българин. Благодаря и от мое име, от името на дъщеря ми и от името на неродения ми син. Да живее България!